Те наистина са и много трудни съчетанията на рускините и могат да си позволяват грешки, но чак пък толкова то вече... Никой не може да си позволява грешки, защото не мисля, че някой се радва да спечели медал, когато не е изиграл достатъчно добре своето съчетание. Не, аз тук съм... Моето мнение е, че част от съдийките... А и не са застраховани. Част от съдийките се престарават в помощта да, си към има, тях. Да, има и... Без някой да им я иска. Има и такъв моменти. Момент. Браво. Добре, ще прави тази пирует. Това е с висока стойност. Изпълнило много добре. А тук... Нещо се... се плъзна. Все пак успя да реагира адекватно. Браво! Една много въздействаща композиция, благодарение и на музиката на Мусоргски. Много, много, много добре, за изключение.